Тази сутрин в 5 часа и 50 минути е възобновена акцията по търсене на изчезналите в морето край Варна деца. Инцидентът стана в следобедните часове в сряда. По неофициална информация, децата са на възраст между 12 и 14 години. Самоличността им е установена. Припомняме, че вчера около 17 часа и 43 минути бе получен сигнал на телефон 112, че две деца са паднали от вълнолома в района на Морска гара и веднага е започнала операция по издирването им. Късно с нощи тя бе прекратена. В търсенето днес отново участват водолази на военноморските сили, а катери на морска администрация обхождат района. В операцията участват и спасители от гражданска защита. Директорът на дирекция Морска администрация Варна Валентин Енчев е заявил, че водолазите търсят предимно в района на тетраподите, тъй като най-вероятно децата се намират именно под тях. Кметът на града е в постоянна връзка с органите на МВР, Морска администрация и военноморските сили.